Днес в рубриката на Smart Review в канала на Etel ще отворим Huawei P60 Pro. Най-отгоре намираме самия телефон, който е бял мраморен цвят с заоблени краища на екрана и от четирите страни. Под него намираме, разбира се, опътване за използване, секретната игла, с която да извадим нашата SIM карта. Вътре в кутийката още опътвания и гаранции и този силиконов протектор за задната страна на телефона. Намираме и зарядното, което е включено в комплекта. Интересно за това зарядно, че може да се използва и с двата вида USB. Също така е 88 Вт и зарежда вашето устройство мигновено бързо. Това беше за краткия анбоксинг на Huawei P60 Pro. Още един път цветът е бял мраморен и също така всеки един патърн отзад е напълно уникален при всеки един телефон.